вечера, на юска утрин, чаках тебе да изляза от морето. Мълчиш. Като мълчиш, поне да слушаш. Знаеш ли какво ми? Повечето ти са ученички, са омъжени. А тя слънцето тръгнала да гледа. Гледай си пътя. Не стига, че никакво отношение не взимаш към собствената си дъщеря. Кой пътува на автостоп, Полина? Ти знаеш ли какви неприятности можеш да имаш? Мислиш ли? Не остави я да се разтовари, нали няма да е сама. От какво да се разтовари? От глупостите си. Ти къде? Праскови да взема. Никакви праскови. Тя нас забърква. Щом каже А, ние Б. Стига вече. И за оня, Асен, казвах ли ти да стоиш на страна? Невъзпитане казвах. Грубиян. Добър ден! Нямам нерви повече. Преви каквото щеш, но ако с кучето се случи нещо. Здравей, Диляна. Обади се, като решиш да се тръгваш. С майка ти можем да те вземем. Благодаря, тати. И да се пазиш, чуваш ли? И вие си починете. Не се връзви на майка ми. Тя си е такава. Прекалила е с хапчетата за майки. Хубаво е, че си тук. Силна ли ви е музиката? Не, не ни пречи. Дори е хубава. Да потеглиме тогава. За къде пътувате? За един чуден бряг на север. Ходим там всяка година по това време. July morning. А вие къде отивате? Знаете ли, от двама души по земята има кръщи божествена енергия, еднаква и за двамата. Нещо като духовно родство. Да. Душите им са сродни с общото, което носят. И при живота се търсят. Може на двата края на света да са. Но знаят, че другия съществува. И чака да бъде открит. Каква зодия сте? Каква зодия сте? Водолей. На човек му се иска да вярва, че не е сам. Древните са смятали, че всяко същество на Земята има свой брадни знак в небесното царство, всички творения, всяко явление. Всеки има сродна душа. И дори да не я срещне в земния си път, това не значи, че я няма. А вие срещнали ли сте вашата? Срещнах. И сега при нея ли отивате? Моята сродна душа беше ми дарена. Бог ми изпрати и той я прибра. Взе я при себе си. Извинявайте. Беше чудесно същество. Такива като нея са нужни и тук и там. Извинявайте. Всички ние имаме божествен происход. Но сродните души са две. Единствени една за друга и за създателя. Ако истински повярвате, няма да се оплашите от нищо. А вие страхувате ли се? Не, не се страхувам. Дали ще издържим тига?
забранено. Но защо да е забранено? Тя е домашно куче. Такива са разпорежданията. Не четете ли по автобусите? Ама тя е с нас. Съжалявам, след като с вас се вземеш такси. Абе, вие луди ли сте, бе, момичета? Да стоите по това време на този път? Ми, ако не ви бях качил, знаете ли какви неща могат да ви се случат? Щяхме да се върнем назад. Ами, ако ви качи някой, знаете ли у кой е той някой? Абе, вие грамъкъл нямате главите. А вие с какво се занимавате? И аз не качвам. Нищо, че съм от тук. Маса неприятности можехте да имате. Ами, нищо нямаше да ни стане. Ние всъщност сме извънземни. И някой ден ще си отлетим. Снабдител съм. Зареждам магазините. С сапун, туалетна хартия. Много неща. Иначе съм от града. Сега отивам до селото да хвърля това отзад и се прибирам. Ама че нервак беше той, направо ме с дух. Малко закъсняхме с тръгването. Откъде накъде ще ни съди? Да не биде ни родител. Добре, Поли, ама я си представи как сме отстрани. На стоп, късно вечер, две момичета. Ние сме свободни. Всичко ще е наред. Жадна съм. Имаме ли вода? Извинете, може ли да ни налеете вода? Знаеш ли, Яна, той чешит стана и си излезе. Кой чешит? Асен. Бяхме се скарали предишната вечер. Излезе си без нищо да каже. Сутринта идва, усмихва ми се. Все едно нищо. Започва да вали. Усещаш ли? Ръси малко. Ще спре. Поли, а ти тая вечер да останем тук? Яна, ти чуваш ли се? Ами джулая? Да, ама е тъмно и вали. Знаеш ли, Яна? Когато дойде есента и после зимата и навън е студено и тъмно, когато с месеци няма да виждаме слънце, ще си спомняме за този момент и за това лято. Затворим ли очи, от вътрешната страна на клепачите ще виждаме изгрева и ще се усмихваме. Вярваш ли ми, Яна? Чето ли ще водите на морето? Да, за къде без нея? Как се казва? Ера. От еротика идва. Хубаво име. Няма по-добро за жена. И ние малко на морето. Иначе живеем в чужбина. Къде живеете? В Германия, Хамбург. Сигурно е хубаво. Въпреки, че германците... Навсякъде е хубаво, моите момиче. Само човек да има пари,
и да знае как да ги харчи. А вие, момичета, откъде сте? От София. Браво! И все така на автостоп ли? Не, от Варна тръгнахме. Късно сте тръгнали? Ма няма страшно, ще ви откараме. Искате ли да дойдете с нас на сватба? Ами искаме да стигнем по-рано. С палатка сме, знаете. Отивам по себе си. Ти? Аз не. Ще взема вода. Един кон вървял и казал: "Покъл съм кон." Да, аз да си пиена. Не ми харесват. Нещо лошо ще стане. Стига, нали почти стигнахме? Мислиш, че ще ни пуснете и така? Естествено, няма да... Ония дето все мълчеше. Намъкна се след мене в туалетната. Вярно ли? Не знам какво искаш, ама едва ли се отказал. А другия видя ли кога какъв е мазен? Пристигнало. Момичета, искате ли да видите циганска сватба отблизо? Айде, момичета, човека ви кани. Вижте какво, това дето си го мислите няма да стане. Що бе? Да не сме грозни. Ще ни откарате ли? Или ни оставете да си ходим? Златко, иди да вземеш нещо за пиене. Сок някакъв.
ме да изляза от морето. Аз се залутах сред някакви облачета. Най-накрая изгрях, а вие всички спяхте. Само тя, само тя, само тя. Да, е изгоря. За теб в залеза, както всеки ден. Аз съм само слънце, следвай ме. Видях хиляди морета и покрай тях всичките жени. Но само ти ме погледна и не скри очи от моите лъжи.